Добро утро отново. Рецидивисти брутално пребиха възрастно семейство и ги ограбиха. Престъплението се случило в близкото до Казанлък, село Бузовград. Крадците са се представили за полицаи първоначално, обаче много бързо са започнали да бият дървен кол в леглата. Възрастните хора, пострадалата жена е инвалид. Откраднати са телефони. Възрастният мъж, дядо Иван, се е опитал да се съпротивлява, да се защити. Вероятно това е оплашило нападателите, които в един момент все пак са избягали. Установени ли са? Кои са извършителите? Задържани ли са? Сега на живо потърпевшите с разказ за преживения ужас. Включваме Георги Манев, който е с тях. Добро утро! Добро утро. Наистина изключителен случай на агресия и на вандализъм. Нанесени са телесни повреди на възрастният дядо Иван Колев. Намираме се пред неговата къща, където нападателите, представяйки се за полиция, влизат вътре и в леглото ви нанасят удари. Да. Ами, два часа става. Разбирате ли, получавам тук удари. И нали, в сънно положение мъча да стана. Нали, чувам, уп, извинявайте. Нали, полиция, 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 ставай, ставай. Ами аз към като се полиция, за кого удреш, нали, като полиция трябва да се доди както му е редно. Ето, си знам. Няма много да знаеш, няма много да знаеш. Ставай. Рекал да ставай. Не, седай. Обърни се. И с една от запалка, оно идето свети с такава батерия, свети в очите да не мога да го виждам. Но, че нанеси ме някога, аз тото на тъй, на тъй, да не мърдам. И та ръка, тук в гърба, на съдето можеше да му удря човека. И вие обаче сте скочили в срещу тях двама. Колкото и какъвто дето, и като си юнак някакъв, се в първи момент получаваш някакъв стрес. Но и гледам по едно време, като ме накара дева, се обръщам, посягам с тази ръка, защото нощната лампа тук да светна. Той, пищо в литър си, пищо в литър си. Издърпа кабела, защото той тако издърпа към грабна кабела. Контакта се измъкна, нощна лампа. Те са започнали да бият и вашата съпруга, която е инвалид. В всяка точно и сега ще кажа. Той, нали, уж ще ми обяснява за какво е дошъл, но в този момент аз чувам жената, почва, помощ ли е жената? Помощ. И той нещо стана, му стана. Скочи винага, остави мене, само ми каза да не мърдам, няма да мърдам, защото се върне, ще ме приби. И, нали, аз съм в западната стая. Една минута. Той скочи, при мен е тъмно, няма как да таковам. Че даже и на това бя счупили ключа, тя полицията вчера видяли там, онде нощи. И започнаха да бият жена ви. Ами, те са, той другия, посъл да би, пък той отива да му помага, защото тя вика помощ и само чувам, като вика, що викаш, що викаш, мати, мати. И аз вече като станах, нали, там от кушетка. А как е сега в момента жена ви? Ами, тя си парализирана, как е сега, не може. Тя не излиза от къща навън, освен на туалетната с проходилката. Проходилката беше изкривена, защото ритна проходилката е събора на жената. И ако, да кажем, не бях вече съобразителен да стана и да придобия кураж да взема ракетата и да излизам, той в този момент се връща, аз посягам с ракета да атакувам. И той обаче удари ракета, той пак посяга с това нещо. Къде са ударите, където ви нанесаха преди? Ей, тук ръката ми, тук съм сега, защо да ги показвам, бинто, аз нарочно, че вчера ме видяха. Тук, ръката ми е отгоре, долу съм обелен, долу съм. А ти познаваш ли тези нападатели? Видя ли ги? Не. Как изглежда? Да ги на... ама аз, как да само когато измъкна нощната лампа, понеже той с това нещо с нас. Светна тогава видях, че аз първо помислях, че това нещо е маска. А той, нали, бръда и мустак. И вече почнах нататък, нали, излизам, почнах, се боричках, мисля. Почна борба с аз с него, са така, се борим на салона. В това време само усетих
някакъв удар, нали, гърба отзаде, а той другия, дето бил при жената, бяга. Излиза и като бяга, аз, нали, тъй като с него се държим и се мъчим да се борим, той тук ме блъска раз него и се свече оня пан на име, това като ракета изскочи от стаята. Нали, страх ли те сега в момента? Страх ли те? Само ме е страх да не се повтори нещо от техните там, защото те няма, те са свързани сега. Целият свят са свързани. Щом като вчера разбрах, че той много пъти е залавен и бил в затвор, ме е страх от негови някакви съдружници, как да ги нарека, не знам. Нямам момента израза. Да ни дорат. И зато има така рязко събана. Извинявам се, че посрещнах така. Да, искам да ви кажа, че в самото начало, преди прякото включване, дядо Иван беше толкова разстроен и буквално отказа да коментира, защото го беше страх този случай да не се повтори. Тук при нас е и кметът на селото Михаил Янушев. Можем ли да кажем, че е спокойно селото? Има ли други нападения към този момент? Има ли други оплаквания от хората? И как коментирате този случай? Мога да кажа, че Бузовград е едно от спокойните села в община Казанлък и такива случаи не сме имали на територията, докато аз съм бил кмет. Ние сме само на 3-4 км до град Казанлък. Живо село, село с много млади хора. Мога да кажа, че престъпността е почти нулева. Радвам се, че полицията наистина е взела толкова бързи адекватни мерки и лицата са задържани. Съжалявам за това, което се е случило на тези възрастни хора, тъй като те са едно много добро семейство. И това наистина ще бъде един голям шок за тях. Така, това, което успяхме да разберем, е, че възрастните хора могат поне до някъде да бъдат спокойни, защото в крайна сметка полицията е успяла да залови престъпниците. Да, те наистина са рецидивисти. Заловени са минути след като е подаден сигналът към полицията. Главен инспектор Христо Петров, как ги заловихте и какво можем да кажем за тях? Добро утро. Лицата са задържани почти непосредствено след извършване на престъплението тук в центъра на селото. Благодарение най-вече на бързо подаване на сигнал от пострадалия, използвам случая да призова всички граждани максимално бързо да подават сигнали в подобни случаи, тъй като това много би ни улеснило. Лицата са осъждани многократно, изтърпявали са наказания, лишавани от свобода, но към момента ресоциализацията им не е постигнала ефект. За какво са били осъждани? За подобни престъпления, за обири, за побои? Основната част от присъдите им са за престъпления против собствеността, в това число и грабежи, но и двете лица имат и присъди за престъпления против личността. Очаква ли се двамата да влезат в затвора? Разбирам, че сега започва следствието, трябва да се произнесе и съда, но... Към момента им е повдигнато обвинение с постановление на окръжна прокуратура Стара Загора, са задържани за срок до 72 часа. В правомощия на съда е да прецени дали и какво наказание ще наложи. Чести ли са тези случаи? Как коментирате тези случаи на такава огромна битова агресия и нападение над възрастни хора? Толкова агресивно отношение към пострадалите скоро в района не сме имали в целия ни район. Затова се е абсолютен прецедент. Значи престъпления против собствеността се случват. Отново да напомним, самите рецидивисти са задържани за подобни престъпления. Да, и са осъждани за грабежи. Това е за сега от Бузовград, иначе мирното село, намиращо се на по-малко от 3 км от Казанлък, усъмна с тази вест за един изключително кротък човек, за едно изключително нормално, можем да кажем и бедно семейство, което са нападнали тези рецидивисти, няколко пъти осъждани за подобни деяния и отново влезли през тази врата. Жоро, извинявай, понеже осъждани или не осъждани за грабежите тези? Лежали ли са в затвора и колко дълго ми стана любопитно, ако са хващани, ако са осъждани, са лежали в затвор, за колко време? Знае ли се? Осъждани са и са лежали за затвор. Ама колко време? В затвор, доколкото можахме да разберем. Колко време ще лежи, за, като осъдят за грабеж, за да излезеш и пак да ги предвидиш? Колко време са били в затвора, след като са били осъдени за грабеж? Общия размер на присъдите за двете лица е над 20 години. Но лицата са възползвали от възможности на акумулацията и престоя в затвора е по-малко. Определените са присъди от съда за над 20 години. Е, колко са лежали? Са излежали... Точния размер на излежалното не мога да кажа, но в резултат на акумулация са излежали по-малко. Може би половината или една трета? Около половината. Добре, радвам се, че попитах, за да се направи... Абсолютно рецидивисти. Надяваме се, че
Добре, Жоро. Благодаря ти. Хора, които трябва да са за над 20 години в затвора, са си пуснати и са направили това, което ви разказахме.